стоиш. И да не ми капеш, че ще пребие просто. Сега ако опънеш малко, ще е добра. А? Ще сложа музика. Викай. Ще че тя се пърза. А те сами си го пускат. Що с натискане ли? Да. Стига! Ей! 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 Не знам как се превъзмогва прекалената емоционалност. То не трябва. Те трябва да са такива. Да. Не, понеже и казва ей, а на нея очевидно се играе и се движи. Тя ще такова няма да... Най-вероятно няма да се успокои се. Няма нищо в земята. Тя, защото... Нали защо става това? Ай, какво правиш, бе? Ще се пребиеш много. Ама да, ама не Моето може. всъщност е нещо. Какво правиш? Стига, стига, да. Мочка ни я слуша главата. Тя на колко е? 10 Чакай. Те първа. Ама да, мамо, стига. А тя от кое кучило е? С док н рол. От кое? Док н рол. Ага. Абе, стига, бе. Абе, стига, бе. Лиза и Грифин. Да. Абе, виж какво направи? Абсолютен шемет. Още го знама. Ох, искате нещо за пиене, бе.